Слънцето поръчано в Перник е, а негативното отлъчено, така че скокове. А ти по-добре спри, няма да се криеш, шладоленените босове да те откриеш. Чак влиза в квартала, много ясно, че танцувам и се хода, но не сака. Още час, два ще лежа на брега и ще заспя, мъртво пиян на масата. Много малко ми трябва